Здравейте, приятели! Продължаваме темата на карнавала с едно примамливо предложение от Сицилия. Ще започнем с тестото. Виждате продуктите изписани на вашите екрани. Трябва да ви кажа, че количеството, което посочвам, е за около 80 броя от тези симпатични сладкищета. Ако решите да приготвите половин доза, една трета доза, една четвърт, просто разделете и ще получите необходимото ви количество продукти. Рецептата не изисква особено време, не изисква особени умения. Единственото, което ще ви забави, е един час да изчакате тестото да почине. Иначе в рамките на около 40 минути ще се справите и ще поднесете този страхотен сладкиш на вашите близки. Можете да го поднесете топъл, можете да го поднесете студен. Това няма никакво значение. Остава еднакво вкусен и несравним с нищо, което ние по нашите географски ширини познаваме. Поне за мен е така. Тестото е готово. Ще оставим на страна да почине за около час, както вече казахме. И ще приготвим плънката. Рикота, без нея е очевидно, че не можем. Захар и малко шоколад. В по-античната версия на този сладкиш не се използва шоколад, тъй като това е един по-модерен продукт, а всъщност са се слагали в плънката захаросани портокалови лимонови кори. Време е да сглобим нашия сладкиш. За по-голямо удобство разделям тестото на части и разточвам с една кора с дебелина не повече от 2 мм. Ще изрежем кръгове. Моят ринг е с диаметър 10 см. И като първа стъпка краищата, бордовете ще намажем с разбит белтък. Всъщност това използваме като лепило, за да слепим добре сладкищата. После в центъра една лъжица от плънката. Прегъваме, притискаме и сладкишът е затворен. Тук ви подсещам да се абонирате, ако все още не сте го направили, за да не пропуснете следващите предложения на Субективно за Италия. Сложете лайк, ако рецептата, надявам се, ви харесва и споделете в социалните мрежи с вашите приятели. И сега за по-сигурно ще притиснем краищата на сладкищата с вилица, за да не би случайно
по-късно да се отворят. Симпатични са. На пръв поглед нищо особено, пържени сладки, но когато отворите, се разнася един чудесен аромат на портокал, на шоколад, кремообразната рикота. Изобщо една феерия от вкусове и аромати. И както виждате, вече пържим. Обилно олио за пържене, слънчогледово, олио от фъстъци или царевично, това, което вие обикновено използвате. Изчакваме да станат златисти от двете страни и подсушаваме върху хартия. Някои сега ще се притеснят, че пържим мобилно в олио. Преди това в тестото сложихме свинска маса. Е, добре. Не можем все да сме на диета. Веднъж или два пъти годишно ще си позволим и нещо подобно. Готови сме, време е да подредим красиво в един поднос. Ще поръсим обилно с пудра захар и готови сме. Можем да сервираме. Това е вътрешната част. Добре изпържени са. А на мен, както всеки път, не ми остава нищо друго, освен да ви пожелая бон апетит и до следващата рецепта.